си, Господи, ние сме ти благодарни за тази привилегия и тази възможност, Господи, която ти ни даваш, да може, Господи, да бъдем събрани, Боже, в Твоето име, Боже свят. Господи, ние да не съставаш трудности, проблеми, мъжоти, като един, който можеш да разреши всичко, което е предоставено пред Тебе, Господи. Тази вечер, Господи, ние да е пред Тебе, не да видим ръцете Ти, Господи, да видим лицето Ти, Господи. Да търсим самия Тебе, Боже. Когато търсим самия Тебе, Боже, всичко ще да се прибави. Аз се благодаря, Господи, за тази вярна група, Господи, която Ти ни постави. Да може, Господи, да се изграждаме, да може да се благославя, да може да израстваме, Господи, в Тебе. Благославя пастора тази вечер, Господи, Ти говориш с Тебе, Боже. И го благославяме, Господи, речем със Твоята божествена любов и нека, Господи, огънят на Свети Божи Дух тази вечер, Боже, да говори чрез Него, Татко Небесни, а на нас да остане насърчението и добрите слова, които Ти говориш за нашия живот. И когато Ти говориш в нашия живот, Боже, ние да се поправим и да бъдем завършени. Боже, благослови всички брати и сестри, онези, Господи, които не бяха да ходят. Благослови тези, Господи, които Ти ме да спасиш. И нека, Господи, взаимно и заедно, Господи, да се възхвалява Твоето име, защото Ти си достоен и Ти се славят. Благодаря Ти, Господи, за Твоето слово. Моля Те сега, Господи, да благославяш болните, затворниците, нямаше Ти, Господи. Ти Бог, който си по чуден начин можеш и Бог, който си в контрол можеш, Господи, Ти да ги нахраниш и да намериш, Господи, нужното и потребното. Оставяме си сега, Господи, в Твоите ръце и просим Твоята воля, Ти благодарим, че сме в Твоята ръка. В Тебе се движим, живеем и съществуваме. В името на Исус се благодарим, Боже. Амин, Господи. Амин, амин. Слава Бъде на Господа. Спрете ми хвалите, слава на Бога. Слава на Бога. Така както началото казах преди малко, темата ще бъде как да бъдем близо до един, когато не виждаме, но в когото вярваме. Ще повторя още веднъж. Как да бъдем близо до един, когато не виждаме, но когато вярваме. Сега, в Йоанн 17 Исус каза, а това е вечен живот, да познае Тебе, единият истинен Бог и срещу ако си изпълнител. Се говори, че вечността е свързана да познаем Господа и Бога. В 2 Тимотей 3.19 казва така, но твърдата основа, положена от Бога, стои, имайки този печат. Господ познава своите си и всеки, който изповяда Господното име, да отстъпи от неправдата. Тук ясно казва, че този, който познава Господа, разбира се, че трябва да е променен живот, греха да стане вън от него. Но че сега, днес искам да говорим и малко по-конкретно за това приближаване към Бога. Защото вие се знаете какво приближаването. Приближаването има две стоености, физически и духовна. Сега, когато искаш да отидеш от град на град, примерно искам да ти отварям до Бургас. Какво правиш? Ходиш в автобуса и този път, който има да го извървиш, преминаваш с автобуса и отиваш от точка А до точка Б. Когато ние се приближаваме при Бога, има нещо, което е важно. Първо, Бог е навсякъде. Няма място, където Бог да не е. Тогава как се приближаваме към Него? След това има нещо, което е важно и силно. Бог е в нас. Тогава къде да отиваме? Това е нещо важно да го разбираме сега. Първото, което Словото Божие каза, Яков 4.8 каза така, приближава се при Бога, се приближава и Той към вас. Значи Словото Божие каза, че от нас Бог остава инициативата в човека. Приближава се при Бога, се приближава Той при вас. Значи сега дума, Бог иска нещо да правим ние, да бъдем по-близко до Него. И Той ще бъде по-близко до нас. Сега много хора казват, нали, аз къде не разбирам, не познавам Бога. След като Бог казва, че може да се приближаваме към Него, има наистина отговор на тази нужда, която Божие Слово казва. Значи ще има нещо, което Бог ни дава като отговор. Как се приближаваме? Сега, в Словото Божие, Йоанна 4, така, ще искам стъпка в стъпка да различа малко този въпрос. В Словото Божие каза, Бог е дух и те, които се покланят в духа и в истина. Тук говорим, че за приближаване в духа с Бога, в духа. По път, ние ще видим малко, ще има нещо, което трябва да извървим, направим, да отстъпим от неправата. Но в духа ние трябва да се приближаваме към Бога, ще малко и говорим как ще се направи нещо. Псалом 139 казва така, ще почнем го стига. И тук много ясно казва, къде е Бог и къде има нещо място, където Бог да го няма. Това е много интересно. Словото Божие казва така, ти си пред мен и зад мен. И положил си върху мене ръката си, казва псалмиста. Това знание е причудно за мене. Високо е, не мога да го стигнам. Къде мога да отида от Твоя дух? Това е въпрос. Къде да отида? Къде мога да отида там, където Теб няма? Няма такова място. И казва така, и къде да попадна от присъствието ти? Ако възлеза на небето, ти си там.
ако не напада, ето ти си там. Ако взема крилата на зората и се седя в най-далечните краища на морето, и там ще води ръката ти. Наистина тъмната не скриеше от тебе, но нощта свети като денец, тъмната и светлината са еднакви пред тебе. Слава да бъде на Господа, наистина. Бог е навсякъде, това е наистина много уникално добро. Обаче, в Словото Божие Писание, 50-15 каза така, това е един много хубав стих Писание. Сега, каза така, що така каза Всевишният и Превъзнесеният, който обитава вечността. Значи Бог е навсякъде, няма място къде да не е. И сега каза, който обитава вечността, чието ми е святи. Аз обитавам на високо и свято място и с онзи, който е съкрушен и смирен дух, за да съживявам духа на смирение, да съживявам сърцето на съкрушение. Виждаме, че Бог, ако иде навсякъде, той решава да живее в този, който го търси, този, който осъзнава твоето реално състояние. И наистина това е нещо уникално. Бог идва при всеки един, който с истина призова Господа, който се покаява пред Господа, който съзнава своята реална нужда от Него. Бог насила ние да в ничи живот и няма дори. Бог кане, Бог хлопа. Словото Божие казва, ако днес чуете гласа му, не закоя сърцата си. Има много сил, които се говори, че Бог наистина кани хората днес. Въпросът е човек да откликне на поканата от Господа. И нещо, което е може, вижте, как да се приближаваме към един, който обитава, живее в нас. Това е нещо уникално. В Словото Божие казва, че Бог обитава в нас и именно чрез духа си. И сме храм на Бога. Храма е място, където Бог обитава. Сега той живее в нас. И след като той живее в нас, тогава какво изискане към нас? Това е много важно. Сега да разберем как да бъдем близки с Него. Близки наистина да оплавим на Него, да очакваме от Него милост по време на нужда. Словото Божие каза, не знаете, че си храм на Бога и че Божия дух живее в вас. Храм на Бога. Слава да бъде на Господа. И нещо, което е много важно в Деяния, 17 глава, апостол Павел, бидейки пред Ареопага, пред едни хора, които бяха философия, на Божни хора, той не отиде да им каже, вие вярвате в фалшиви богове. Няма такова нещо. Той каза, виждам, че си много набожни. Браво на вас. Но аз ще говоря там има табела на непознатия Бог. И им каза в няколко стиха, кой е Бог? Бог е Творец, Бог е Съдържател, Бог е Съмител на цялата вселена, Бог е Спасител. И виж какво казва сега. Бог е създал човека, за да търсят Бога. Човек трябва да търси Бога. Защото в него живеем, винаги се съществуваме, както някои ваши поети са казали, дали сме негов род. Макар че малко пресилно малко казва така, вижте, както рибата живее в морето. Вън от морето рибата е нищо, те заминава. Може да е много красива риба, може много хубав живот да живее, но извън водата не струва нищо. Така е човека извън Божието присъствие. Погива, заминава. Днес виждаме хора, които стигат до какви не крайности. Защо? Защото не приемат Бога и остават Бога на този свят да ги съкрушава. И преди да видиш добър човек, добровите израснал и при става убиец, става сводник, става убиец и да други неща. Защо? Човека не е виновен господара, дявола. В Яна 10 казва така, край се идва да открадне, закони да погуби. А Исус каза, аз дойдох да имате живот и той изобилен. И наистина от нас, от човека зависи, лично той да поиска да се приближава при Господа. И тук Словото Божие казва така, Бог проче, без да държи бележка за времето на незнанието, невежество, заповядва на всички хора, навсякъде да се покаят. Сега приближаването при Бога става при всичко от нас към Него. Защо и към тези неща? Бог остава инициативата, самия човек. Човек, ако иска да повярва в Бога, ще го намери, ще си бъде спасен. Много пъти има момент, когато говори на хора в този свят, за Бога, те като фари. Имам толкова много работа сега. Трябва да прави колата, жената, къщата, работа, билата. Има един куп проблеми, които никой не свършват. И няма време за Бога. А пък и сега Соломон каза така, има време за всяко нещо и срок за всяка работа под небето. Наистина човек трябва да постави приоритетите на правилното място. 1, 2, 3, 4. И се така, първата си Негово царство и Неговото право всичко слава ще се прибави. Така че е важно наистина да търсим Господа, да го поставим на правилното място. Сега вижте, в летописи Бог казва така, това са много силни стихове, които и днес имат силата, как мога за нас като християни, да разтърсят, как мога така. Значи, това са втори летописи, 15:2 и по-скоро 15:2 до 4. Тук се казва, вижте какво за Бог. На израелтяните.
Така. Слушай ме, Асо Юдо и цял Вениамине. Господ е с вас, докато сте вие с Него. И ако го търсите, ще го намерите. Но ако го оставите, и той ще го остави. Виждаме, че Бог каза, аз ще бъда с вас, кому искате. Ако го потърсите. Ако ме оставите, аз ще го оставя. Така че никой не може да обвинява Бога, че Бог го няма. Що става това или това? Чакай. Много хора изпадат в различни крайности, в различни страшни моменти в живота си. И казват, защо ако има Бог, това ще дойде моят живот. Ама чакай, ти къде беше добре, Бог къде беше в твоя живот? Потърси ли Бога въобще? Или се оставихте дявола да вас съкруши, дявола да направи нищо, и тогава тема къде е Бог? Бог наистина винаги съществувал и Бог е добър Бог. И Словото Божие каза така, дълго време Израел остана без истинския Бог. Ако не бяха Божи народ, бяха без Бога в момента. Без свещеник, който да получава, и без закон. Виж каква връзка. Бог, свещеник, Словото Божие. Когато те са липсват, безбожие, анархия. Но когато в бедата си се обърнаха към Господа, Израилия Бог, и го потърсиха, намериха го. Виждате колко е лесно. Изпаднаха в лошо положение. Но потърсиха Бога и Бог я намери. И Словото Божие казва, и целият Юда се развесели, проектите, защото се закняха от цялото сърце, потърсиха Бога с цялата си воля. Виждаме какво става сега. Не само вяра, и воля трябва. Защото има хора, които казват, аз сега нямам Бога, ама нямам воля да се променя. Чакай. Значи няма как само да вярваш, без да има следствие. Яков каза, вяра без дела е мъртва вяра. А как само вярваме, Словото Божие каза, без съвети и дяволи те вярват, ама треперят. Значи, наистина трябва и воля на решение. Така ще сега. Ще дам пример, блудният син. Беше сел до Рошковите. Беше покачал на баща с парите. И там мислиш си, аз така, съжаляваш се. Аз съм царски, богаташ ще пак живея тук, Рошковите, през свините. Съжаляваш се, ама не правиш нещо, не се променяше. И когато каза, сега ще се превръщаме. Ще кажа така. Аз съм служан да бъда твой син. И когато тръгна, тогава става промяната. Въпросът е, промяната става, когато вземеш решение наистина да промениш ситуацията, в която живееш. Това от теб зависи. И когато търси Господа, наистина Бог не ще дойде. Сега вижте, ще дам няколко сега. В Словото Божие, когато казва, това е замъчението между Израил и Бог. И това валидно е за всеки един човек и за нас днес, като християни. В първо летописие 27.9. Само ще прочета, няма да ги коментирам. Да видите колко ясно ще казва така. Така. Първо летописие 28.9. Казва така. А ти, сине мой Соломоне, да познаваш Бога на баща си и възлюбиш цялото сърце и с драговолна душа, защото Господ изпитва всички сърца и знае всички помисли на ума. Ако го търсиш, ще го намериш, но ако го оставиш, ще те отвърли за винаги. Интересна работа, това каза Бог на Соломон. Който съм да каже, Бог не се променя. Бог не е приятел, че ще отси на твоите деца играем на карти или нещо, на табла. Сега ще сме дълго трябва да се добре. При Бога нещата са сериозни. Когато търсят Господа, това е вече наистина ангажимент. Това е ангажимент и трябва наистина да бъдеш верен на Бога. Не само на думи, но и живота и с дела. И вижте сега, после кога сега. Във второто писем, 26-20, четейте стихове така да разбере, че винаги Бог има изконен път пред всяка една ситуация. Каза така. Тогава Божия дух дойде на Захария, сина на свещеника Юдай, и той остана пред народа и рече, така каза Бог, защо престъпвате Господните заповеди? Няма да успеете, понеже вие оставихте Господа, той остави вас. Интересна работа. Това kaže още в Стария Завет на израелтяните. Това слово е валидно и днес. Ако не оставим Бога, и той ще не остави. Ако търсим, ще го намерим. И това е, още ще прочета пак в летописи. Сега ще дам малък коментар. В втори летописи 30 глава. 30 глава, 12-13 каза така. А когато беше бедствие, се помоли на Господа своя Бог и се смири много пред Бога на бащите си. И когато му се помолим, Бог му обърна внимание и послуша молбата му, да го доведе пак в Иерусалим на старството му. Тогава Манасия позна, че Господ, той е Бог. Когато човек смири себе си, когато се помоли на Бога, Бог вижда и наистина става наистина промяна. Как става промяната? Словото Божие в Еремия казва така. 19. Ще ме потърсите и ще ме намерите тогава, когато не потърсите с цялото сърце. Бог вижда, тук не става половинчата работа. Идваш при Бога и кажеш, Господи, аз съм Твой. Помогни ми. Сам не мога да се справя в този живот. И такъв Псалом 70, даже съм каза така.
Това не е едно предаване пред Бога. Не само така, къде да кажем, аз сега ще бъда верта и аз ще правя моите работи. Няма добре. Ти трябва да не вървят. Трябва да има наистина истинско посвещение пред Бога. И казва така, но за мен е добре да се приближа до Бога. На Господа Бога положих опорането си, за да прогласявам всичките твои дела. Така, за мен е добре да се приближа при Бога. На Господа Бога уповах. Сега въпросът ще кажа, защо понякога хората, бидейки християни, с лека ръка се грешават и не се притесняват. И ще кажа защо е важно това нещо да разберем. Защото понякога ние като хора стигаме с нашите слабости и пороси и минава време, Бог не наказва и ние си живеем спокойно и си мисля, че Бог и той е свикнал с нашите пороси. Ще кажа, това е погрешно представяне. Грехът винаги носи към смърт. Заплата на греха е смърт, казва, а Божия дар е вечен Христос. В Откровение 22 в небето казва, не ще ми нищо нечисто. И тук казва така, сега виж, погледнете, Бог дава, представете един човек върши грях и стои, няма наказание и си мисли, че едва не, Бог е свикнал с човека. Той го приема така, какъвто няма проблеми. Обаче Словото Божие казва, елате при мен, такива какви сте, никак няма да я върна. Обаче никъде не казва, останете такива сте, няма такъв си да останете. И да идем при него такива сме, значи трябва да има една промяна, трансформация. И то става от Бога към нас. Словото Божие казва, ако е някой Христос, той е ново създание. Старото при мен, ето всичко става ново. Това става, когато идем при Бога. И той каза така, представи се, един човек се грешил и стои, чака от Бога наказание, няма наказание. И каза, значи, пак ми е номера. Бог се каза. Понеже си сторил това и аз мълчах, каза Бог. И ти си помислил, че съм подобен на тебе. Но аз те изобличех, ще те изобличем и ще взех всичко това пред очите. С това разсъдете вие, които събравате Бога. Да не бъде разкъсан, без да се намери кой да ме избави. Интересна работа, представете си става въпрос. Това не е шега работа. Така че наистина да разбираме колко е важно наистина да осъзнаем след какво сме тръгнали и как да живеем. Бог не е човек, разберете ме. И ако понякога ние си правим нашите сметки, как да караме, познавам християни, които имат стратегии как да живеят, с колко да приказват, как да се държат. Стратегии при Бог не вървят. При Бога се иска смирение, да търсим Божията воля за живота си. Словото Божие каза, моите пътища, не се катащи пътища, моите помисли, се катащи помисли. Колко се лично изведат от небето, толкова и помисли са по-различни. Така че, наистина има разлика между това, което мислим ние, това, което мисли Бог. И сега, когато Словото Божие каза, има приближаване, като физическо измерение, както я при малко. Варна Бургас, пътуваме. Но има и измерение духовно. Това е именно в сферата на духа. И когато говорим за Бога, за приближаване при Бога, трябва да се приближаваме при всичко духовно до Бога. Духовно. Но това има следствие и това как живеем. Защото вижте, понякога живота, който живеем, дава отражение и нашето духовно състояние. Сега, ще дам два примера в Словото Божие. Първо ще кажа Лука 15 глава, когато Исус преди да проповяда за блудния син, имаше около него две групи хора. Ще никъде прочета знам кои са те. Лука 15 глава. Исус проповядваше, получаваше, върши чудеса знамения и реши да каже една притча за блудния син. И преди да каже притчата, около него имаше две групи хора. И нека да помните кой как реагираше на Словото. А всички бирници и грешници се приближаваха при него да лъжат. Приближаваха се при него. Кои се приближаваха? Бирници и грешници. А тези, които мислеха себе за праведни, фарисеите и книжниците, те роптаеха. Що беше учител и не писи с тях? Ама Исус каза, аз дойдох заради тях, бе. Аз дойдох да спася погиналото, каза. А тези хора замислиха за праведни фарисеите и книжници и роптаеха против Господа. Да кажа първо за някои неща. Каква беше причината тези хора били си грешни да се приближават към Господа? Те осъзнаваха, че това, което Исус говори, това ги изобличава тях. Те имаха отворени сърца. Те осъзнаваха, че са грешници. И това, което той говореше, и докосна тях. И те се приближаваха, за да могат да получат милост от Бога. И когато Исус проповядваше, Неговото слово винаги беше благодат и истина. И Словото Божие каза така, вижте, когато проповедта на планината, когато Исус говореше, когато свърши проповедта, каза така. Исус, когато свърши думите, народ се чуеше на очите, чудеше се. Що? Защото ги получаваш като един, който има власт, а не като техните книжници. Книжници проповядаха религия, традиции, тези, правиш това и в край. А Исус проповядаше любов. Любов, милост, състрадание. Самите думи бяха други. Думи на живот. Слава, Господ казва Словото Божие, плътта ще полза. Думите ми дух са и живот са. Слава да бъде на Господа. Относно тези си правилните, Писая
6 глава, 6 стих. Словото Божие каза, вашите правени дела са като омърсена дреха, като мръсна дрипа пред мен, каза Бог. Значи дума, ако човек застава пред Бога със своята праведност и каза, аз съм праведен, аз свърша много добри неща, нали се правят, това как фарисеите говориха много за себе си, са праведни, обаче Словото Божие каза така, тези хора говорят за Бога, ама сърцата им стоят далеч от Него. И защо викам колко е важно, наистина, след си поява да живееш праведен живот. Ще кажа защо. Значи, представете си, ако живееш както останалите хора, който е свят и не съобразяваш с това, че Словото Божие те изобличава, наистина ти говори за нещо, друг живот. Пример, ти си кажеш и кажеш, това е християнство. Аз съм вярващ човек, така е добре, така ме е добре. Когато ти правиш своето християнство, това е твоето християнство, това не води към небето. Защото се казва освещението, промяната, това е което води към небето. И сега, в Псалом 145 казва така, Господ е близо при всички, които го призовават, всички, които са истина, го призовават. Истина. Тук не става дума ала-бала, да говорим, ще кажем, ще пред Бога, Боже, така, и ще кажем, мина номер, пак обикна номера пред Бога. Така не става. Идваш Господа, с чисто сърце, изправяш своите грешки и грехове. Що е важно, ще кажа защо? В притча 27 казва така, който крие престъплението си, няма да успее, а който изповяда и остави, ще намери милост. Така говори за изповядане и изоставяне. Много хора идват до първа точка, осъзнават греха си, изповядат го, но не могат да го оставят. И продължават да живеят до батака. И казват, Боже, аз не се покаях. Покаянието не е само да кажеш, покаянието наистина да почне ново живот в него. И това е много ще каза, защо. В Псалом 36 казва така. Псалом 37-19. Сега някой си мисли, като стане християнин, няма да има проблеми. Аз искам да говоря християнство. Няма такова християнство безпроблемно. Няма беззалочно християнство, беззалочно. Винаги ще има проблеми, защото има дявол. Има Бог, има и дявол. Що се страната на Бога, дявол ще атакува. Обаче Бог дава сила, Бог дава благодат, Бог има милост към своите деца и Бог няма да остави, не забрави, казва Словото Божие. Тук Словото Божие казва така, праведните викат и Господ ги чува. И от всичките им беди ги избавя. Всичките им беди. Виждаме какво става. Викаш на Бога и после казва така. И Господ се близо при ония, които са съкрушено сърце и спасява ония, които са разкаян дух. Съкрушено сърце и разкаян дух. Това е най-добрата почва за Бога. Човек, който осъзнава своето реално състояние. Тук става дума човек, който се байка и плаче постоянно. Не, тук става дума човек, който осъзнава своето реално състояние, идва при Бога и казва, Боже, прости ме. Аз съм грешен човек. И това, когато споделиш пред Бога, че си това, което си, Бог ти прощава, Бог те умива, Бог те новоражда. И ставаш ново създание. И казва така, много са неволите на праведния, но Господ го избавя с тях. Вижте, що викам, че може наистина да осъзнаем след какво сме тръгнали. През 18 глава, това е една голяма глава, няма да чета цялата, там каза така, ако праведният върши цял живот правилни дела, но в края на живота си се отклони и започне да върши живота на нечестивите, да живее като тях. И казвам така, нито едно от тези правилни дела няма да спомни Бог. Заедно с нечестивите ще фада. А има хора, които живеят цял живот неправедно, поради не познават Бога, и в края не си познават Господа и се спасяват. Нищо това, което е бил преди няма спомня, както беше разбран към кръста. Така че е важно устояването. Ако днес си чул гласа на Господа, продължавай с него да го следваш. Не е само днеска. Това е цял живот. Наистина това е много важно. Вижте, ще дам още пример сега. Два примера в Матея 9 глава. За два случая, които са в тази глава, на както ще изпомена. Една жена имаше кръвотечение. 12 години. И какво направи, вижте? Тая жена с кръвотечението, какво направи сега, вижте? И ето една жена, която имаше кръвотечение 12 години. Приближи се отзад, вижте, това е приближаване сега. И отзад, и се направи дрехата на плата му. Обаче, какво си каза, вижте? До плата на дрехата му. Защото си думаше, ако само се допра до дрехата му, ще оздравее. Това беше нейната вера. Ако само се допра, Господ ще оздравее. И Исус, като се върна и видя и рече, дъще, твоята вера те изцели. И от същия час жената оздравя. Сега някой ще каже, добре, Исус беше тогава физически видим. Днеска Исус е сред нас с духа си. Исус каза, 2 и 3 сравних моите ме, там съм и аз. И ние докосваме Исус с вяра. Ние не приемаме с вяра. И знаем, че наистина Бог ни чува, Бог чува нашите молитви, Бог чува нашите просби и Бог ще даде отговор на всеки един според своята си воля. Трябва да представим да вярваме, да знаем, че наистина Бог е същия и днес. Сега ще покажа една история, пак Матея 9 глава каза така. И когато се отиваше оттам,
Под него вървяха двама слепци. Интересно, слепи хора. Слепците познаха Исус, а тези, които имаха очи, не познаха Господа. Погледнете такъв парадокс. И каза така. И имаха двама слепци, които казаха, смени за нас, синя Давидов. Слепците викаха подри Господа, а те с очите гледаха Господа и му се подиграваха. И като влезе вкъщи, слепците се приближаваха при него и си им каза, вярвайте, че мога да ви сторя това. Вярвайте, че мога да ви сторя. И казаха те, вярваме Господи. И тогава той се допря до очите ми и рече, нека бъде според вярата ви. Виждаме тяхното съучастие. Той каза, ви вярвате? Вярваме. Нека както е така да я бъде. И Словото Божие каза, очите се отвориха и Исус им каза, като каза, внимавайте, никой не знае това. Вижте, тези хора вярваха и се получи. Искам да кажа, че винаги има връзка между християна и Бог. И това е вярата. Ние да е при Бога с нашите проблеми, с нашите нужди, викаме към Господа, но е необходимо и да вярвам, че Бог може да направи несравнимо повече, отколкото искаме или мислим. Сега, тези копреха вървяха, викаха и се приближиха, тези слепците. Това е много важно. Вървяха. Много хора спират в своя житейски духовен път и казват ми, Бог го няма, Бог ни помага, Бог и стоят там и в стената и стоят и няма излизане. Разбирате, трябва да има стъпка към Господа с вяра. И кажеш, Господи, аз знам, че ти си теб тема. Аз знам, че ти имаш за мен нещо по-добро. Аз ще вървя подали тебе. Без значение какво ще стане около мене. Програмата сядам. И когато продължаваш седаш Господа, непременно Бог ще не се ще откликне. Приближението има и духовно измерение. Сега, в Исаия 55:6-7 казва така. Това са Божии думи, които касаят и днес. И тук има наистина, което е нещо важно. Много пъти цитирам първа част на стиха, но втория стих и той е много важен. Казва така, Исаия 55:6-7. Търсете Господа, докато може да намери. Призовавайте го, докато е близо. Тук става дума, че ние търсим Господа не с материално, с духа. Търсим Бога и се покаем, Господи, ела. Обаче после казва така, нека остави нечестивия пътя си. И неправедният помисли си, нека се обърне към Господа и той ще смени за него. И към нашия Бог, защото той ще прощава щедро. Защото пък нека остави нечестивия пътя си. Значи, следствието от това, идваш при Господа, следствието вече обръщаш къп на греха и кажеш, Господи, искам с Тебе да живея. Помогни ме наистина да разбирам Твоята воля, Твоите помисли, дай ми си да вървя този живот, който имаш за мен. И това е много важно за приближаването. В Яков 4:8 казва, сега, когато говоря за приближаването, в стиха има втора част. Яков 4:8 казва така. В Яков 4:8. Само секунда. Да. Словото Божие казва така. Приближавайте се при Бога и се приближава той при вас. Измийте ръцете си, вие грешни, и очите сърцата си, вие колебливи. Тук говоря за две неща. Измийте ръцете си и следващото, което казвам, очите сърцата си. Ръцете, когато говори Словото Божие, има предвид делата, които вършим. Наистина, важно е като християни, да кажем, Господи, помогни ми Боже наистина. Ако има нещо, което е нечисто в моя живот, нещо, което е нередно, изобличива, помогни ми да го разбера, Господи Боже. Не искам да живея в грех. И когато човек се моли на Бог, Бог ни ще даде мъдрост. В Яков 5:7 каза така, ако някому от вас не достига мъдрост, нека просто с вяра и Бог ще даде. Така че виждаме, че нещата не са толкова сложни. Някой ще казва, да се чува Божия глас. Че Словото Божие, моли се, Бог непременно ще отговори на това, което имаш. И сега, и след каза, от сърцата си, сърцата си говори нашите мотиви, желания, стремежи. Значи, идейки при Бога вече има реална промяна. Преди си мисля по един начин, сега ще почне да мисля по друг начин. И Словото Божие каза, Псалом 25:14, интимното благоволение на Бога е с уния, които му се боят. Това е много важно. Интимно благоволение е нещо много близко взаимоотношение между Бог и човека. Е с тези, които му се боят, тези, които имат страхопочитание от Бога. Ще помните, когато Соломон имаше 1000 жени, имаше богатство, имаше власт, почитан човек, отказа от нищо, не лиших очите си, сърцето си. Когато пусках си дома, каза. И това беше неговия живот. Обаче, когато постаря малко и се обърна назад, направи една разсветка на живота си, каза така, огледа се и каза, всичко е суета на суетите гони на вятър. И накрая книгата Соломон и се завършва така, бой се от Бога и пъди заповедите му, защото това е за човека. Интересна работа, защо да се боим? Когато говори за бой, тук не за да се боим, едва не да влезем под масата. Тук говори за богобоязан, страхопочитание, благоговение, смирение. Това е нашето човека. Аз много пъти се дразня, когато някой
проповедници, Боже, ти Бог е малки, чупи и прави какво си иска. Чакай, това не е Бог. Това не е Бог. Бог иска да имам приема с ръкопочитание, богообязан, да се молим. Бог е този, който може да прави всичко много повече, отколкото мислим. Така че това е много важно. Сега, защо има християни, които живеят в грях и не си представят за Бога? Защото имат погрешна представа за Бога. Те си, че Бог е едва не Бог, къде да мраз стои там на високо и чака само някой да поиска нещо и хвърля под работа си. Това не е Бог. И ще Бог, така че Бог не може да гледа благословен на греха. Това е в Авакум 13. Единственото нещо, което Бог избра, да не гледа благословен, защото твърде свят. Така че това е много важно. Вижте, сега ще ви кажа за Йов. Няма цялата история на Йов, тя е голяма книга. Но ще ви кажа нещо, което е важно, което е валидно и днес. И за нас, християни, каза така. Имаше земята ус един човек на име Йов. Той човек беше непорочен и праведен. Как характеристика е? Непорочен и праведен. Боеше от Бога и странеше от злото. Колко ясно каза. Има страх от Бога и се бои от злото. Това е самата истина. Това е наистина праведността, ако мога да кажа него. И сега, днеска много хора живеят в грях и не се притесняват, защото мислят едва ли не. Бог е много добър и Бог, едва ли не Бог живеем в такива времена, където човек може да се живее по-свободно, а че разберете ме, понякога свободата в Бога се обръща в слободия, което не е добро никак. Словото Божие каза, и ще познаете истината, истината ще прави свободния. Обаче, когато свободата свободия, човек може да се да живее в тази свободия, че е добре, обаче не е добре. И вижте сега, Псалом 85:9 каза така. Наистина, негово спасение е близо при ония, които му се боят. За обитава слава в нашата земя. Виждаме тези, които се боят. Вижте сега, някой ще каже, за какво трябва да се вълнуват Бога. А сега той говори за една почет към нашия Бог. За това, което той направи за нас, това, което прави всеки ден за нас. Вижте, всеки един миг в живота не е подарък от него. Всеки един миг. Не говори за много неща. След като събудя, казвам, Боже, благодаря за нови ден, който е подарък от Тебе. За семейството ми, за хляба ми, за ежедневните неща, които ми подаряваш. За нещата, които днес си научил да правя с Тебе заедно. Всеки един миг на тази земя с него. И тук сега евреите, писателите казват така. Затова, понеже приеми царство, което не се клати, става дума за небето. Нека бъдем благодарни и така си благоугодно Бога с благоговение и страхопочитание. Това е много важно. Трябва да се сетите име благоговение и страхопочитание. И Словото Божие казва така. Измийте ръцете си от сърцата си сега. Сърцата говори за нашата вътрешно естество, стремежи, мотиви, желания. Ръцете говори това, което вършим и правим сега. Писая казва така, вижте. Говори първо сърцата. Как може човек да уми сърцето си? Някой сърцето, той е вътре в нас. Как може да стане това? Ще кажа се, Словото Божие казва така. Който е при Бога. Бог ни умива чрез кръвта на Христа. Очистване. И ставаме нови създания. Евреи 10:17 казва така. И греховете, и беззаконията ми няма да помня за винаги. Коя е причината? Причината е Христовата кръв. И тук Словото Божие казва така. Измийте се, писая, очистете се, махните от очите ми злото на делата си. Значи, измийте се, очистете се от това, което те са сти. Тези неща, които са вършили. Престанете да вършите зло. Научете се да вършите добро, настоявайте за правосъдие. Елате сега да се разискаме, каза Господ. Макар са греховете като морово, ще станат бели като сняг. Макар са червени като пурпур, ще станат като бяла вълна. Виждаме промяната, която става. Никой от нас и Словото Божие казва, че Бог дава ново сърце и нов дух, с който да го седаме. Това е нещо много уникално. Сега, когато се приближаваме при Бога и се новораждаме, тогава става реалната промяна в нашия живот. Ние ще противно вижте. Фарисеите знаеха много за Бога. Говориха за Бога, но бяха старите хора. Нямаше нищо. И той каза, вие говорите за Бога, ама сърцата бяха се пришалвите, какъв езикъл. И промяната става чрез това, когато човек се покая пред Бога и Бога се навърди. После първо Петро каза така. Понеже сте очисти душите си, като се поколи на истината, което доказва до неистина вратолюбие. Поколи на истината. Тогава се очисти душата. И това не се става, именно когато е при Бога. И ние се приближаваме при Бога в духа. И промяната в характера и малата ценност, това е което е важно и ценно. Понякога хора казват, аз съм бил вярващ 30-50 години. Знаеш, един пастор каза така, не ми говори колко си години си вярвата. Остави да видиш живота ти и ще кажа кой е Бог от вярващи. Но остави да видиш живота ти. Как говориш, как се обходиш, каквото ще имаш към семейството си, към хората в този свят. И още повече време за молитва. И това пък ще покаже наистина кой си. Така че самото знание, което имам за Бога,
Това нищо не значи, ако няма посветен живот. В Галатяни каза вяра, която действа чрез любов. Това е много важно. Сега, и това е избор, разберете ме, избор да имаме в сърцата си стремеж за повече от Бога, да бъдем повече по-близко до Господа. И това са моралните неща, които трябва да са промяната в нашия живот. В Галатяни 5:20 говори за характера на християна. Така говори за 9 плода на духа. Любов, радост, мир, кротост, благост, верност, милосърдие, сивелзание, дълготърпение. Това са 9 плода на духа. Това е характера на човека. Да, няма който да е съвършен, но това, че не си съвършени, това е значи, че не трябва да стремим. Това са неща, които Бог се да ги в нашия живот. И наистина, именно светостта, моралността, това е, което наистина показва колко си по-святи, толкова си по-близко до Бога. Сега, Римляни 6:11 казва така, това говори за нашата позиция пред Бога. Така и вие ще себе си мъртви за греха, живи към Бога Христа Исуса. Мъртви за греха. Ако греха е навсякъде около нас, обаче ни трябва да задържим здраве за вярата. Помните, когато Каин и Авел, двамата братя, първите хора на Адамия, първите деца, и двамата принесаха жертва, преди Бог прие на Авел, на Каин не прие. И Каин се ядоса. Бог казва, що се ще Каин? Ако правиш добро, няма да се бъде приятели твоето. И каза така, греха лежи към вратата и към те стреми, но трябва да го владееш. Кой направи Каин? Взема на живо и брат си. Разберете, винаги около нас, погледнете, навсякъде около нас, светът е пълен с грех, беззаконие се примножава. Но това не значи, че трябва да бъдем част от този свят. Напротив, трябва да пазим себе си. И това е нашия личен ангажимент. Някой ще каже, добре, аз мога да се опазя. Може да. И Словото Божие казва, и тъй, да не царува греха, вашето смъртно тяло. Да не царува греха. И в първия на Словото Божие казва, че макар че понякога Словото Божие, че Иксиас казва, няма правилен човек, който да върши да не греши. Няма такъв, че е правилен. А обаче Словото Божие казва, че ако пазим себе си, и Бог ще напази. От нас зависи решението, което вземе. И казва така, знаем, че всеки роден от Бога не се грешава, но он който се е родил от Бога, пази себе си и лукавие не се докосва до него. Значи виждаме, че около нас, да, дявол обикаля, бе така, дявол обикаля трикари штъв. И много пъти се грешаваме и казваме, той дявол е виновен. Ама дявол си пода ръка. Ти се подал на изкушението и после кажеш, ама някой друг е виновен. Помните, когато Адам се греши, казваме, тя е жената, която тя ме накара. Жената казва змията, всеки да се причина някой друг. Разберете, за греха, който върши човек, е виновен самият човек. Това е неговия избор. И каза така, знаем, че ние сме от Бога и целият свят е в лукавие. Има Бог, има и дявол. Да, ще има изкушение, ще има изпитание, което да има. Дръжте се здраво за Господа и знае, че с него Бог няма да остане, няма да забрави. Писай 2 глава казва така. Писай 52 глава, 1 и 2 стих. Това са много силни стихове. Това е, за да покаже какво е това, от което Бог се отвръщава, ако мога така. Ето ръката на Господа, не се скъсва, че не може да спаси. Нито охота му улучава, че не може да чува. Но вашите беззакония са ви различни от Бога ви и вашите грехове са скрили лицето му от вас, не ще да чуя. Виждаме, че греховете, беззаконията, това са което ще научат. И Словото Божие казва, че в последно време беззаконието се примножава. Това го, че се свете, трябва да подим много лош път надолу. Беззаконието се примножава, в толкова няма и всичко това не се пряга влияе на хората в църквата, за жалост. Не трябва да се оставим този свят да моделира. Напротив, не трябва да се променим според Словото Божие. И сега, вижте, има неща, които са важни. Да стремим от греха и другото е да прибъдем да постоянстваме в Господа. В Йоанна 15 глава, 5, там горе лозата и пръчките. И каза, ако ви прибъдете постоянствате, ще дадете много плод. Интересна работа. Ако прибъдем като лозата и пръчките, да сме свързани с Господа, какво става този свят на луната? Всичко остава навън. Вижте, защо е към тези неща? В Второзаконие 4:7 се казва, че Бог избрави народ. И казва така, има ли друг народ, който да има Бог близо до себе си, както ви имате? Няма такъв народ. Това бяха израелтяните. Сега, когато Бог ги изведе, спомняме си, 40 години беше с тях по пътя за Хананската земя. Как беше с тях? Ден им като облак, вече като огнен стълб. Той правеше много чудеса за мен с тях. И виждаме, те виждаха всичко това. И сега днес къде е Бог? Днес Словото Бог казва, че ние сме храм на Бога. Божието живее в нас. Ако тогава имаха неща, които се видяха, има нещо, което усещаме сега, Духа е в нас. И това е много важно. Има неща, които и днес може да се видят, които говорят за Бога. Някои хора казват, къде да им сега Бога днес, искам да го видим. Знаете, преди учим като апологетика, това е един предмет, който
да покажеш вярата с думи. И тогава преподавателят каза така, погледни така една картина. Една картина сама по себе си, говори, че има и художник, който го нарисувал. Ние художника не виждаме, но виждаме картината. И самата картина говори, че има и който го направил. Така и света. Самият свят сам по себе си. Слънцето, луната, звездите, планетите, океаните, моретата, всичко това, което виждате, светята, горите, говори, че има никой ги направил. И не виждаме него, виждаме творението. Само творение говори за това творец. И тук е така, понеже това, което е видимо, се знае за Бога, но тях е известно, защото Бог им го изяви. Всичко това изявява Бог. Понеже от създаването на света, това, което е невидимо от Бога, сиреч вещата божествена сила и божествено се вижда и ясно разбираемо чрез творенията, така че човеци остават без извинение. Значи не може човек да преминава през тази земя 20-50 години да живее и да каже несълно това, което вижда около себе си. И като ти при Бог ще кажем, Боже, аз не знам, не за тебе, не знам кой си. Интересна работа. Те животите идват и си отиват. Хората Бог им дал мъдрост, дал им разум, да могат да запитат, да търсят. И така че всеки наистина има в себе си ангажимента за небето. Така че никой не може да каже, Боже, аз не разбрах, аз не видях, защото идва време, когато Бог посещава хората. Бог идва при всеки един човек. В Евреи казва така 3:15, ако днес чуете гласа му, не закоревай сърцата си. Или сега дума, не се преди, че няма чувате. Бог идва. Не мога да кажа колко пъти идва. Един, два, три пъти. Не мога да кажа, може и повече идва. Идва при човека. Въпросът е човек дали оттиква на това, което Бог каза. И пътя към небето, вижте, пътя е ясен. А сега Христа Исуса, вие, които някак сте били далече, при греха, сте поставени близо чрез кръвта. Чрез кръвта на Христа, всеки един човек има близост до Бога. Без значение къде се намира, дали в Америка, в Австралия, Япония или някъде друга страна. Това няма никакво значение. Кръвта на Христа продължава да бъде, да има сила и днес. Това е уникалното нещо, което ни доближава при Бога. Прощаване на греховете и не свързва с Бога. И като дойде благовестен мир на вас, които бяхте далеч, и мир те, които бяха близо. Защото чрез него и ните другите има своя достъп при Отца в един дух. Слава да бъде на Господа. И сега, нещо, което е важно. Всичко това ви говори, това, което наистина Бог го прави за нас, но има и наша крачка, наша стъпка. Сега, къде е наша стъпка, вижте сега? Нашата стъпка е в освещението, промяната. Сега, Бог прави това, което е необходимо за нас. Идва поканена, прощаване на греховете, новораждана, прави нас ново създание. Обаче има стъпка, които трябва да замени в нашия християнски живот. Самия апостол Павел каза така: подвизах се доброто воинстване, пътя свърших, вярата опазих. Интересна работа. Какъв път, каква вяра? Сега вижте Словото Божие каза така: вижте кой любов е дал нам Отец, да наречем Божии чеда. И такива сме, защото света не познава нас, защото него не познавам. Възимни сега сме Божии чеда и още не е стално, ако ще бъдем. Но знаем, че когато станем, ще бъдем подобни му, защото ще го видим както е. Това са много хубави стихове. Обаче има и трети си, който не се вече идва малко към нас по-радикален, каза така: и всеки, който има тая надежда на него, очиства себе си, както е той чист. Сега, първо, Бог не очиства чрез кръвта на Христа. Но тук говори за освещението, което наистина трябва всеки един съучаства. Не направо Словото Божие, Петър каза: бъдете святи, както той е свят. И Словото на други си каза: бъдете святи в цялото съдържание. Това говори, самият християнски живот трябва да показва, че си Божие дитя. Аз съм казал много пъти, казал го съм, па ще кажем. Когато видиш двама човека, един е християн, другия не е християн, когато общуваш двамата, трябва да има някаква разлика. Ако двамата говорите на също, ако двамата правите нещо, ако двамата са обичани по един начин, каква е разлика, кажете ми? Няма разлика. Значи християнът трябва да се личи и по отношението, което показва, и по говора, и въобще по всичко. Трябва да показва Христос. И това е нещо много важно. Не казвам, че ще бъдем абсолютно безгрешни хора. Няма такива хора безгрешни. Но хора, които не се осъзнават какво е направил Бог за тях и живеят, ходят в светлината с Господа. И Словото Божие каза така: ако речем, че има общение с Него, а ходим в тъмнината, греха, лъжим се, не сме според истината, лъжим сами себе си. Но ако ходим в светлината, както лъжим светлината, и има общение с един с друг, и кръвта си намали очиства си грях. Ако речем, че нямаме грях, лъжим си истината не е в нас. Никой няма да каже: аз съм абсолютно, никой не се грешавам. Няма такъв човек. Но, ходейки с Господа, стремеш, се приближаш към Него. Ако не се грешим, казвам: Боже, прости ме, умем в кръвта си, възстанови ме, отново не се свършва по пътя. Това е нещо много важно. И сега, в това освещение, не си сам, има никой с теб, това е Бог. Бог ти помага, разбираш ме, тази промяна. Никой сам себе си не може да освети. Няма как стане. Но иска се от тебе желание. Кажи: Господи, помогни ме
да бъда позволен да се подготвя небето. Това, което не е добро, изявим го. Ако има нещо, което не мога да се справи, помогни ми. И каза така, и те, възлюбени, като имаме тия обещания, нека очистим себе си от всяка плътска и духовна чистота, като се усъвършенстваме в святост и страх от Бога. Святост и страх от Бога. А сега хората днес са загубили святост, загубили са страх от Бога. Живеят така, че Бог е някой стак, който е другащо от сцената улица. Бог е свят, разберете ме. Бог е свят и много хора ще бъдат излагани. Словото Божие каза, но взеш как Господи, Той ми прави много неща. Бог каза, махнете се от мен, ние познаем които върши беззаконие. Така човек трябва да изпита себе си. Доколко живота му наистина отговаря на Божие Слово. Ако мога да кажа, като крачка към небето, това е покаяние и освещение. Покаяние и освещение, това са двете неща, които вървят паралелно. И в Солуници апостол Павел ни говори, че Бог е този, който ще им няма да остави. Но тази иска наистина решение за това. Сега, Господи, помогни ми. Там, където аз съм слаб, там, където нямам сила, помогни ми. Вижте Словото Божие кога сега. В първо Солунци 5 глава. А сам Бог на мира да ви освети напълно и да бъдете напълно. И да запазите непъкътите, духът, душата и тялото ви без порок до пришли с нашия Господ Христос. Верен този, който обещава, призовавам и ще извърши това. Какво, че Бог е този, който ви призовава, който ви кани. И той ще ни помогне. Ще направи кашка, той ще направи две. Нещо, което не можем, той ще ни помогне. Но иска се наистина да се участваме в това. В Евреи 24 казва така: търсете мир за всички. И оно освещение, без което никой няма да види Господа. Интересна работа. Спасението е толкова лесно елементарно, но има освещение. Тази промяна, която е наистина Бог има към нас, иска да види в нашия живот. И ще дам така две крачки, които Словото Божие, с които завърша. Словото говори за ходите по духа, и ако ходите по духа, няма да гачите на плътски страсти. Другия Словото Божие да живеем по духа. Да ходим духа и да живеем по духа. Това говори за живеем за страх и силност, с вяра. Не с това, което става около нас физически, а това, което става около нас духовно. Сега да молите в духа, се прижаваме към Господа. И това е много важно. Сега, Словото Божие каза, тези, които са Божи синове, са водени от Божия дух. Сега, какво значи това? Бог е в нас. Понякога, ако не достига мъдрост, нещата, които вършим, които искаме да направим, молете се. Яков 1.5 каза Словото Божие: ако някому от вас не достига мъдрост, нека просто с вяра. От Галатея 5 каза така: ходите по духа. Ходите по духа, това е крачка напред. И искам да кажа така с изречение. Когато говори за ходите по духа, това не е нещо абстрактно. В Йоанна 6.63 Исус каза: моите думи, дух са и живот са. Значи, като ходите по духа, това говори, че Словото Божие и живеете според това, което откривам. Това е Словото Божие, това е духът, Божия дух. И сега, как се приближаваме към един път не виждаме, това е много интересно сега. Ще ви кажа, има някои неща: хваление и поклонение, молитва и слово, общение и събрание, ходене в духа, живот от духа. Всичко това е в съвкупност. Да се молим на Господа, да общуваме с Господа, да търсим общение с братя и сестри, да четем Словото Божие, да ходим по корста на Господа. И наистина, стъпка по стъпка, когато човек се опитва да върши това, Бог му дава сила наистина да усеща Неговото присъствие. Нека Бог да благослови. Днес тази ще спра тук. Бъдете благословени. Амин.